Мале, на тия момчета им спрях тук направо. Ма, има още малко, има още някакви проценти. Аз дойдах без заряд батерията. На 1% съм цял ден. Подкрепление няма да дойде, обади са подкреплението, има си и други проблеми, Любак. Ако се чудите защо им трябва подкрепление, това е последната част на поредицата от видеа как багерът изчисти двора ни за един ден. Да добиете реална представа какво се случва в рамките на един ден при нас и се надявам това да стане като изгледате видеото до край. Ох, сега накрая фърляме ни тухли от тяме да едем. Ай, стига сме се оплаквали. Огънчето си гори. Няколко дървета да отрежем. Къде бе? По двора. Няма дървета, бе. Не бе, това няма да е за днеска, бе. Ти лут ли си? Кот беше за днеска, това е. Кот сме направили, направили. Сега тухлите и край на епизода. Ойко, жената лятото правила и сега черпи. Да ти отворя ли? Да. Миро, как е сокчето? Уникално. Няма ли да спреш с музика за авторски права, ще ни съдят? Как се отваря като на бираджия? Да. На здраве. Амиро, иска и компот от малинки, нали така? Да. Топ е това. Това е наистина страшно. Днеска ще наруша и ще изпия една водка. Или две. Просто докълтирвам. Но врата свърших мен. След като изкъпеш, ще пиеш водката, защото я че няма да изкъпеш. 100%. На това е като моето ядене. Аз съм наям ли се и приключвам и с къпане и с всичко. В момента в който се наям, лягам и заспивам. Ами да, аз като пия ми се отваря апетита, до там е проблема. Така, днес наям, Виктор ме пита кога си почивам. Да. И аз му казах, че си почивам, че ще си почивам, докато зрят доматите. А по същия начин, може би, може да се каже, че докато спим си почиваме, защото ти видя днес на нашия темп. Даже обяд нямаше. Вчера, ти казах, че добре, че беше ти, за да обядваме. Днес, въпреки теб, не сме обядвали. Шишо, засрами се. Да му спестили от храна. Така ли? Еми то така се става милионер, как мислиш? Пестиш някакви работи. На здраве. На здраве. Преди да преместим тези тухли, там където дедо ви показа вчера, Миро реши да отреже клоните на Бора. И сега ще видим дали няма да направим някоя поразия. Абе, не сме много сигурни. Как се качиш на дървото? Ами ако гледаш, ще разбереш. Ма Шишо, я се качи на втория етаж, ще го снима и оттам. То тук нищо се не вижда. А? Качи се на втория етаж, ще го снима и оттам. Дай. Ух! Така, качваме се горе. Ето го Миро. Виж, Миро, виж, че от тази страна имаш две, които да стъпиш. Не мога притеснява къде да стъпя. Притеснява, ама какво трябва да отрежеш, защото трябва да застана от някъде, за да го отрежеш. Точно от тебе това първиш. Там къде стъпиш, това трябва да се отрежеш. Ужас. Това се режи, защото опират в покрива. Ето. Какво? Ако чупиш покрива, ще трябва да го правиш. Не чувам. Ей, Миро! Там где да режиш уния, които не са към нас? Добре, момче, трябва да си намеря място, да стане някъде. Сега газа ти снимам, по принцип, да знаеш. Не снимай, снимай, аз... Милионер ще стана, цял ден ми го снимам. Аз къде там седни и боли. Там не го... Какво? Е, баца с тебе. Аз се за там говорех, да. Ето ми мога да седна. Мога да легна. Чакай малко сега.
Шишо, вземи си твоя телефон, защото като пада колона, аз някак да снимаме Миро ем това. 2D ще снимаме. Чакай! Този дето е пред тебе, няма да го режиш. Това щях да питам, кое да режа още докато съм... Режи, режи, което можеш. То са двата нагоре, по-високите. Сега целият не е, ама този дето е над главата ти, този дето ти е... Да, и този дето ти е ръката. Да. Ами да, да, което е над... А този и него го махам. Да, ма остави го така да можеш да стъпваш на него. Аз ще го отрежа от... Да, да. А всичките ти кажи ги оставя старчата, да. Не мога се качва от търка, трябва и отгоре да се режи. Да, като палма искам да стане. Добре. Дайте. Ей, ще чупим стълбата, майстър. Няма бе. Няма, ама сгънах ми вече. Намръдна? Махня, да, после като чистят, ще слезна. А, те няма чистят. Ми трябва, защото няма как да слезнем. Сега какво правим? Режа и ето съм падна клона на стълбата и ще разкъпам. Да, да, добре. Друг път да ползвам. Вики, интересно ли е при нас? Интересно е, да. Шишо, да ходи да помогна. Внимай там, където стъпваш, да няма някой пирон. Гледай къде ходиш. Аз му вика, внимай. Не ми изглеждаш къде да внимаваш. Там те са ще режим, майстър. Какво ти се режи, режи. Дървото. Сега ти се е паднало. Не е така, как мъркаш. Викаш, махни стълбата! И не чакаш човека да махне стълбата, да седи отдолу. Ти лут ли си, бе? На филтъра там падна. Кое? На филтъра това, капак. Капака на филтъра. Е, сигурно е в компостера. Трябва да го намерим обаче. И ще го намерим, който трябва. Кажи, майстора, какво нарежа от теб? Няма друго. Ей, този клон тънкия, който е до тебе. Може да го отрежеш, да. И този дето е зад тебе също, като гледам, може да го отрежеш без проблем. Не, не, Вики, от това ще го правим отдолу. Оставя го това. Знаеш как се запинало, ма? Еми, видяхме. Нали идеята беше да махнеш стълбата? Че щял да я ползвам майстора, ама заеби. Не, ай, дръпни стълбата. Ай, не, после ще ти я слага пак. Да, но като пада трябва, като ти не има кей. Те няма да падат вече върху нея. Ти клоните от страната на стълбата ги изряза. Тихо сега. Добре, давай. Какво искаш сега, давай? Този и онзи там, който гледа нататък, дали ще издържи. Да, и аз това гледам, че. Малко е рисково. Ма няма, ще стане. Аз го рискувам. Защото те ще направят кантар. Да, да. Значи режиш го този, този и този. Трите, този, този и долния. Да. И този над главата ти също. Шишо, като задуха вятър и този сбор натежи на едната страна, ще видиш какво ще стане. Да, глупости. Имаме щилка, ще го оправим. Мая, къде си се качил? Направо се насирам от страх, само като те гледам.
Е, баси майката. Шипка се разгубила. Какво стана? Дръжката е се отказа. Дръжката е се отказа да живее ли? Шо, фен. Какво ще? Доста държа от мене. Ами, може ли бе? Давай, режи. Ама казвайте ми, бе, какво... Стълбата е тука, чакай малко. Чакай стълбата да премести, бе. Ще салко ще го обикаля по полувръст, има бърка. Там има проблем, иначе да. Иначе за обикаляне. Това режим. Режиш. А то долу да го режим ли него? Ми по принцип може да го резне, мисля, че няма да падне. Кабели, нещо там, има ли кабели? Ще хвани ли кабелите? Слушай малко. Слушам те. Ей, то се, ако го резне така по-отдалече, ще падне долу върху това дърво, бе. Нищо, ще преживеем дървото. Всичките цветя, шишо. А? Всичките ми цветя са долу. Нали се сещаш да ще се кача втори път да го реже? Ще се качиш. Е, шишо. Само този, на който си стъпил. По принцип този бор е опасен, да знаеш. По принцип, като му оставиш само колоната, да не мислиш, че е по-безопасен. Да, естествено, че е по-безопасен. Да, защото не натрупа сняг. Режи само това, на което е... Само това, на което си стъпал. Само него режи. Много грозно. Това, на което си стъпал. Ще го отрежеш по-напред някакъв. Въпросът е, че звучи кофти. Стига ряза, слизай вече, че си ебал мамата. Как стана? Много ме е страх, човек. Само да ви кажа, но ще няма сега как ще докато не намерим капака на пилса. Стой си го търси, не се притесняй, утре ще направя, ще дойда с тебе. Дай ли ти да резна, бе? Кое? Там ще ми спреш тука към това, човек. Няма да ти спра тука, не видиш, че дървото пада надолу и тогава да се режи. Но близко, Мира. Близко. Рискуваме ли? Пада така надолу, да, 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 и тогава го режа. Добре. Ама тук докато пада надолу... Ама другите два колона са по-такова, а така няма как да ги отрежем. По принцип има. Ще да е там по-към на тях. Като е по-малко тежък, няма да има проблем. Ти си лут. Шишо. Какво? Ще бъде да се отрепят нашия двор. Да, Миро, слизай вече, няма да режеш нищо. Значи, аз сме останали без ток, а двамата ще ви вържа, а... Без ток, аз съм електротехник. Имам и стълба. Какво ми трябва? Миро, цена за рязане на опасни дървета, казвай. Сега е телефон и тарифа. Много скъпо взимам. Какво да си упоръчвам? Това не беше най-доброто изпълнение, но още виждам, че имаме ток. Най-безполезно на това. Още имаме ток. Още имаме ток. Това е добре. Ако някой може по-добре да заповяда. Сега разни и горния и си готов. Аз съм готов още 93-та година. Значи аз снимам вече 10 минути и трябва да ви кажа клипа, че е днеска безкраен. Или това ще е отделен епизод. Давай, давай, режи! Още имаме ток. Добре.
Този беше малко по-кофтен. Този над главата ти ще го режеш ли? Ако кажеш режи... Режи. Режи и него. Режи. Кой да режа? Тост... Не този, този отрязам. Вляво. Нали се пак да има малко фаца тоя лешник? Бор. Да, е, там има един. Ама той вече е много високо. Не, заеби, оставай. Докато съм се качил, няма се качвам пак. Добре, видя ли го кой, за кой ти говоря? Е, той стих отпред пред мен. Да. Човек, изтръпва май, режи и слизай. Мен ме е страх, аз да ни падна от тераста, гледай къде съм се скрил. Е, дърцам вече като малък, знаеш как се кате. Ама зато и те използвам сега, защото все пак още си по-малък. Иначе станеш още по-дърт. До година на колко ставаш, на 40 ли? А къде на 40? Аз да не се казвам дидо. Мале, аз го не... Той също не става на 40 до година. А вържи дръжката. Та щилка се разглоби там от надморското налягане ли? Какво стана, бе? Не, от блъска не се разглоби. Само не разбрах защо и как ми изчезна това. Аз само не разбрах кой ще го чисти това така долу, дед го сътвори. Майстре! Топ! Нагоре да скачам? Не, слизай. Тос малкия да го матна. Махни го. Тос де върли на тъпка. Да. Хора, аз се отказвам от вас. Как така? Не може, с документ си за към нас. Мале. И онова малкото клонче от другата страна. Видя ли го? Той? Да. Майстор, знаеш колко трудно са пали тук? Ами защо бързаш да я загасиш, бе? Не чувам иначе. А, добре. Това е. Слизай. Така, Шишо, ти снимай него. Аз отивам да покажа какво се случва там горе. Нищо не се случва, аз виждам. Как така да не се случва, бе? А това кой ще го чисти? Иду, аз отивам. Ето. Как си отиваш, бе? А тук ли такова ще ги носи? Мале, тия тухли сега ще назанитят направо. Този епизод го има на двете камери, така че Дитко, внимавай. Чуди, майстор. Какво? Казвам, че си отивам, аз тези тухли един път съм ги носил. Хвърля тази щилка, то някой не стане, има такова. Повече от това. Няма откъде се сглоби повече. Бе, то долу възглавничка отклони, бе. Сам гледай. Направо скачай, Миро. Да. Ще дигнем рейтинга, трябва много пари да взема после. Ма ние сега не можем да сложим стълбата отдолу. Еми, добре, почвайте да махате на етажи, чакай. Ох, добре. Седи, бе, ние ми трябва тя са панала тук, бе. Ние такова, бе. Миро, как се чувстваш? Внимавайте с пироните! Давай. Аз набучих вече. Не мога да давам, набучих да се завърта. А ти как да внимаваш, бе? Не го видя. Ах, дай бе, щилката да е ба. Сега се кача в малко да бъде щилката. Ще ме издържи, бе? Какво стана с щилката, бе?
Чакай малко. Нали трябва да се завъртя? Ето, успех. Стигаш ли? Сега вече само мога да слизам и да се катерам. Това е слизането от третата планета. Супер сме, тя стълбата е здрава. Проблема е като е хоризонтална, че няма да ме издържи. И то от този двор нищо не остана, да го бях резнал отгоре. Не, бе, гелен е. А, море, кулон, трябва да го резниш, бе. Не се размерене. Музикам са, бе, айди, бе. Аз бях горе, казах ли казвай какво да реже? Еми, аз не го виждам, те го гледат отдолу. Няма, няма, давай, слизай. Кот било, било, те не са опасни вече към къщата, се вижда покрива. А, топ, бе. Знаеш ли кое е най-хубавото? Кое? Че няма да се запушват улиците с игрички толкова. Да, след като се изчистят веднъж. Кой ще ги изчисти? Имам един майстор, който се занимава с покриви, ама... Той, той ти каза да ги смениш направо от тези улици. Така че... С улиците няма да коментирам. Благодаря ти. И ток имаме. Имаме и ток, да, да, магия малко, но имаме. Ей, добре, аз ти казах и да стане нещо, ще го вържим. Да. Може ли само от простора да махнете то склон? Е, той виж как хубаво си е намерил място сега. Да, ще трябва да... Ама, трябва да си намеря на щилката етап. Айде, почвай. Дай да фърлиме само тупите. Ай, и ще ма зарежете, си търся това, така ли? Няма, бе. Ще го намериме заедно. Добре, дай да режем сега и да местим. Хубай. Така ли? Внимавай обаче, че долу си... Аз съм бронирам. Не си давам, аз не. Е, ти внимавай, не ми кажа да внимавам. Добре, и иди си обуй другите обувки. Да, има пирони, да, бе. Какво е да се бера? Махни стълбата. Кофите, кофите. Стълбата махни. Здравите сега, не щеш ли? Мен по принцип... Айде не се карайте сега за ръкавиците. Отново техническо прекъсване. Този път за правилния отговор на гатанката от вчера. От дърво на дърво 12 клона. На всяки клон по 4 гнязда. На всяко гняздо по 2 сухи шумки. Що е то? Отговорът на гатанката, това е годината, месеците, седмиците и сряда и петък. Ние се караме, аз съм взимал неговите и на мен са ми добре. Той взима моите скъсани. Той се оплаква, нали? Се оплаква. Това е много хубаво, ама Миро, ти нали по принцип работиш без ръкавици? По принцип да, ама сега да престиш. Няма ще ти... с ръкавици, само аз да съм без. Сега, аз даже съм с зимни. А защо са зимни, ма? Защото ми стана студено. Ама служи си сега тези. Защо? Е, за тухлите ще ги скъсаш. Ще си купя нови. О, милионер, забрах, че си ти. Тя ще аз снима. Аз съм женена за милионер. Да, да, добре. Как бързо забрави клипа с тухлите, дед викаше колко пари имам, а? Богат съм. А, да. Аз ли нямам пари, бе? Да. Добре. Те с тухли ли ще махам? Те с тухли и унес тухли. Те с къде ще ги фарам? Те си унес, кои са унес? Ай, тях там. И тях там. И там вече да край. Нямаше да направим козърка. На вече затухли. Кога? Няма да е тази вечер. Ари хора. За Коледа. Бригада и фърляме. Ма никога ги фърляме, те половината ще станат половинки. Не, ме, нали идеята да направим бригада, зато сте повече хора. Идеята на Любчо беше да бъде тук, ама той не... Я му се обади на Любчо. Е, няма, не може. Аз му звънях. Има проблем, не ще да дойде. Добре, да как? Да вземем да носим по 10 тухли, примерно. Няма да носим по 10 тухли. Ти подаваш на един, на другия, третия среди. Дай да видим, какво ще стане. Аз? Къде съм? По средата. Айде гаси лампата. Така. Часът е 8 хора. Миро даже
няма да остане за хапване, защото нещо има и то ангажименти бърза. Да си ходи. Даже няма да хапни, само обръщам камерата. Ето тук ги наредихме тухличките. Ето тук ги наредихме. Тези са ми огнеопорни за пещ. Тези са обикновени тухли. И ето тук да ви покажа какво свършихме днеска. Ето, няма ги. И там ги няма. Останаха и тия гради да се разкарат. Платната ще се сложат върху тухлите. И да. Следващия път, като влезе багера тук, ще трябва да премахнем тази мрежа. Пак обяснявам, защото ще трябва да от шахтата да влезе водата навътре към къщата. Ще се изкоренят и тези неща. Това дърво, това дърво, това дърво. Само да ви покажа още нещо, което днеска момчето с багера направи. Така, ето тук имаше една череша, която стърчеше и не я премахна. Ето, вече под навеса се освободи и пространство. И да, действаме ги нещата. Специални благодарности на Миро, който окастри този бор, защото без него нямаше да мога да се справя. Аз не бих се качил там. На момчето с багера, ако гледа, супер пичега. Естествено, трябва да благодаря на Виктор, който не знам поради какви причини. Явно и той има някакви отклонения, реши да ни помага. Но това е много хубаво, че има такива хора, които удрят по едно рамо и реално нещата се случват в пъти по-бързо. Да, предимно бързо и качествено, защото някои неща няма как да ги направим. На Любчо също, който ще да дойде така или иначе, просто човек е възпрепятстван, има си някакви ангажименти, нещо е станало с колата. Дано джипчето да е както трябва, Любчо. Дано джипчето да е станало както трябва, защото трябва да ходим и на други места. И така, ще го видите хубавеца в други предавания наши. Часът, както казах, е 8, влизаме вътре да хапнем и ще сложим край на това видео след малко. Кажи ми, Шишо. В ефир си. Ми, ти кажи. Заключение. Заключение, Виктор да каже. О, аз нямам думи за днешния ден. Нищо, говори сега ти малко. Кажи как минаха, как мина днешния много ден. Много динамичен. Аз толкова работа, скоро мислех, че няма да се свърши, това обаче се свърши. А очаквало ли си, че така се случват нещата при нас, човек? Понеже, понеже ти си гледал видеята и сега си само два дена с нас. Да. Аз ти обясни къде съм бил другите никога да, не съм бил и къде ще бъда. Точно. Общо взето? Ами, давате всичко от себе си и всичко ще ви се случи. Ма, има резултати. Особено към днешния ден. Резултат. Това са уникални резултати от днес. Супер много ти благодаря. Надявам се и хората от канала също да го оценят това. Еми то някой го виждат, някой не го виждат, ама аз затова постоянно карам хората да обясняват дали сме същите каквито сме на клиповете и дали, дали даваме максимум от себе си, човек. Давате 200%. Не мога да обясня всичко кое как се случва, защото ще кажат, стига се оплаква, нали? Затова хора, приемете, че правиме максимума абсолютно, на максимумите. Абсолютно максимум. Окей. Okay. И по случай случката, днес е петия ден, в който ще пи на една водчица, защото съм супер доволен. Благодарност на всички, които участваха в клипа, във всички, които ни подкрепят, всички, които коментират, всички, които не стимулират по някакъв начин. Само благодарности. Надявам се, че видеото ви е харесало и не забравяйте да реагирате. Отдолу може с коментар, може с палчета нагоре, надолу, всеки път. Ако ви кефи пък това, което правим, искате да видите още повече от нас, може да станете членове на канала. Там имаме отделни видеа само за членове, в които показваме ремонтите по къщата. Общо взето вътрешните ремонти, защото вътрешните вече ви запознаваме и вас. Ако ви е интересно, ако искате да ни подкрепите, ще сме супер благодарни. Така правите нещата да се случат една идея по-лесно. Шивши ти!
Ти си супер доволна. Аз съм най-доволна, когато си изпълниш обещанието за лехите. Добре, като дойде бабката. Нали го обяснихме това нещо, как да ще стават нещата? Като дойде бабката, тогава ще съм много доволна. Но все пак имаш криво-ляво две лехички полупълни. Да. Които от мерак ще ги понапълниш, съм сигурен. Които от мерак, другата събота отивам да купая тор. Добре. Остава още много малко до края на видеото и се включвам отново, за да благодаря на хората, които ни подкрепят финансово и са членове на канала. Това са Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Гита, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор Дингилски, Светелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. С вашата подкрепа нещата се случват една идея по-лесно. Благодарим за което, благодарим и на всички хора, които гледат видеята, реагират под тях, пишат коментари и, разбира се, използват бутона Благодаря. И сега е моментът да ви пожелая светли великденски празници, живот и здраве. В неделя обмисляме да направим нещо, което не сме правили досега, така че следете социалните мрежи, ще има изненади, евентуално. Приятно гледане и не забравяйте да оставите реакция под това видео. Доволна си от днеска? Да. И съм убита. Да. Ръцете ми треперят. Айде сега, не преигравай. Добре. Еми? Чао и до следващото видео.